Czaszczka. Nie szukaj Stefan, to słaba rano, to kaz bleda. Michael, na was Stefan by prawie igrata. Michael, tak, tak, nie śmiał. Druga za że prawie igrata, Matej. Druga za że prawie igrata, ty nie mógł brudzisz. Wy fenuliście mi sobie, brat. No nie, bo kuk, Michael, na dole, nie ma brat, to jest tak, bo kuk. Michael, to pusta na mojej bieżej piki. Tak, tam czuj, nie ładuj się, nie ładuj się. Nubki. What's up, Michael? Na mnie da się lepkać. Play the bitch. Lekka bałek. Gledajte streamu, mumčeta, gledajte streamu. Ne na streamu, dobre. Stefan, zagražam te v klipka. Na što što to kako je, brat? Ima za prav dve. Ajde. Stefan, praviš streami, brat? A ne, ovo šreps. Praviš stream, kako majke će negotov? Ima lajk, ala, bala, lajk će, malk će. To je redno, fedi. Što ti puta? No brat, myślisz, że on nie gra, brat. Cenu odkudził wszystko, nie pobawić. Musi odkudził wszystko, brat. To jest defun. Zdrzyj wszystko, musi. A po grobu. No, tu się kademi się zabrać. Kademi się zabrać. Nie, Stefan. Stefan, nie kadaj, tuż. Dejka, mamuska. Michael. A ty Stefan nie wiesz. Oj, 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 oj. Brat, Stefan, nie gra, nie cieszno. A ty, brat, nie jest trzeba połudza. Аз убих Стефан. Ама Стефан игра не честно. 2-3 и то Стефчо е добър. Ими аз не съм минал, че ми ще отиде до паничарница. Не, отидем да такова майката на Тошко, защото тя не може ни се направи. Не брат, виж го, той се боксна буквално брат само с пами семката. Ако се загледам брат, то ще види. Аз съм ти сама факъл, ако не знам. Нещо ми е много голям дилея. Нещо на малко, Стефчо. Аз имам гра... не. Стек, че искаш ли склад, аз ти денката... Не искам с Тошко. Добре, аз ти Тошко и Мишо. Стефчо, не излия, че имаш стрим. Имам стрим, дай ар сега. Къси, Стефчо. А, бе, старете акаунти. А, да, аз просто на другия нещо не ми дава да пусна. Стефчо, как ти е добри акаунт, аз тъде съм се абонирал, не? Ти знаеш си но напиши, просто аз стримам там. Я напишете нещо, шо аз карам. Аз карам, че да не се карам, аре. Добре, Тошинце. Ами искам да гледате стрима. Искам да гледате стрима. Стефане, как се казва акаунтът? Стезиер, стизай. Аз малко ще това фака да му го намеря това. Да да правя стрима, не искам да стримам в този канал. Стрима ти е лайк на Степчо. Стрима ти е лайк на Степчо. А, я ми вижте ли... Визилиаре алертбукса. Стефан, я ми го прати името по вайбър. Без това ся пока. Значи, Стефане, ей, некои да не апне, нуки в тебе! Я напишете нещо в чата, напишете нещо в чата. Не бе, губе, ба тебе! Не бе, го смей се, смей се, смей се. Брат, YouTube канала. Напишете нещо в чата. Не излиза, брат. Чули ма, Стефане, а ти кажа, че се съдно за теб ми напиш канала. Какво? Стефо, написах ти. Напиши ми канала, брат, в Viber, че не ми излиза. Брат, ба. Мишо в цъка ли или пак смусъл? Той изобщо буши. Брат и двамата. Мишки! Ей! Ей! Не се хваща две дини под една мишница. Ей! Ей, не правя с това мастик. Леле, кака, ами ти дадам това морс! Брат, дори се го признам. Напишете нещо в чата. Майка не спи да се изтрениш като яре, бе. Няк. Знаеш колко ме кипи, наистина? Купих се го преди тези. Знаеш колко ме дръзни цел там, защото ако ще малко продължаваш да се смееш на яде, наистина ще те направя на истинско яде. А искаш да се смея в правния живот.
Помощ, Майкл. Иван. Бота минус 33. Чакай, мам, ти то, що тука ми правим тракерина. На мен тебе, брат. Аз като се бия, брат, някой стане брат. Абсолютно ни същи думи. Тоско, моля се, не се кари с Майкъл, брат. Ама ако той спре, може...